Здравейте хора, аз съм Марто Гейминг и ние ще играем на Терария. И ние ще ви покажа как да се спамват и NPC-та. Ето, направил съм демонстрация. Такива къщи трябва да се направите, както съм ги оборудвал аз, но може с различно дърво, но точно така трябва да е. Може също да сложите два стола, може да замените workbench с маса. И както съм направил тук. И така ти ще дойдат сами при вас. Може един етаж, два етажа и така. Ето, малко съм апдейтвал World-а. Това не пречи. Като за начало почваме с формата на къщата. Сега толкова голяма, защото ще е едно само. Ето, не е сложно и много бързо де. И така, може да спамвате различни NPC-та. Има повече от 20. Аз 20 карих, изкарах 20 чака. Ще направя стаечка за 2 NPC-та. Значи за 2 трябва да го направите така. Или на още един етаж. Чакайте малко. Що смисля, че не е равно, ма както да. Значи, трябва да имате 3 връци. Аз направих 2. Така, 2 стола, може и 4, както искате. Няма значение. И трябва да я осветена къщата, за да може да се спалнат при вас. И така, сега, като за начало това е бързо и просто. Това ще го оставя така, че ма кефи. И така, за задната стена ви трябва wood wall. Ето я. И ако е такава къща като моята, вземете към 150. За по-бързо строение, не така да чакате, натиснете контрол и ще ви излезне ето това. И така става много по-бързо. Ето виждате. Така е по-ефективно. Не да го правиш сам да хабиш повече дърво. Ето останаха още. И после пак може да се ги превърнете в дърво. Ето. Не че ми трябва на мен, просто ви показвам. И сега като за край торчовете. Ето. 3 торча. Аз имам 3. Тям за още. Юпи. 9 торча, супер. Тук понякога експлорвам с други рекчета. Да не се чудите какви са тези готини айтами. Но мразя да скачам. И ето сега напуснете просто стаята. Чакайте да затворя вратите. И сега занимавайте с някаква друга дейност и те сами ще дойдат при вас. Ето. Демон лист. И това е минера. Ето вече се е хомнал. Ето като натисне тази къщичка, това излиза. И да. Сега ще се спални още един заедно с него. Но не се знае какъв ще е той. Малко лагва, то почти на всичките игри. Но каре. Ето сега ще ви покажа различните. Ето тази градинарка и засява такива растения. Ето тук продава грасвал и фовървал. Това е задните стени. Това са такива тиквенски семена.
с това местиш дирта някак си магически, не знам, аз не съм го пробвал. Това да сееш дърва, това е слънчоглед, това са grass seeds, мега тъпто и това е диагозам, не съм го виждал. И тази се намира в дънджана. И така, тя продава редстоун. Ако сте играли Майнкрафт, ще знаете какво е. Ето тази медицинска сестра. Ето сега взема демидж, тя ще ме излекува. Ама не се взех много де. Глей. О, мага, аз се заблуждавам. Както и да е, откъде скоча? Еверест! Не стана. Оф! Как се взема демидж, ето? Нямам подкола, пък съм направил като с Iron. И да... Гли! Мразя съм неразвит. Аз както се развих сега. И той ми го първоначалното меч. Не взем малко копър. Абе, ком е копър? Аре, тъй за кеф. Спарта. Гадния байом изобщо ще оцелие или не се знае. Това е Survival втора част. Това ще ме изди. Откъде? Какъв демидж ще не се... Ето, спална се още един. Това ще ме избива, шка. Браво, побъркама. Добре, мре. Какъв съм развит, бе, знаем, бе, тъпи. The best. The winner. Махай се така, 4 демидж, майко. От маща на си вече. Бе, чуко мах следваш, ей. Да. За по-напред ще ви показвам други. Да, ето го. Това е един шивач, който продава фермерски дрехи. И... аз не съм много шивач, ама продава някаква перука, фермерски дрехи и връв. Глезвам, не ме дилеми за него. Този продава бомби. Не, че трябват много ли, ама за някои са нужни. Например, светпалните бос. Тук взем една подкова. Що не е много ли? И е това меч. И този меч просто готово. И е това, ето. И за да ви покажа Harpy World, който ще го направя в другия епизод, ще използвам тази Gravity Potion. И да, ето го дядото, който се спамва първоначално, ако го направите. Ето Mining Helmet, който свети и не ви трябва да носите торчове. И така. И сега вече взема демидж. Да. И пак не взех, както и да е, омръзна ми. Кой да ви покажа? Добре. И последния е то селянен, така. Например, той ви показва какво може да се крафтите. Ето, слагате айтема тук и ви показва. Гринц, имунити, да. Ето, това си е много яко. Както и да е. Това е някаква саксия, ли да знам. И това беше от мен, бай.